За или против еврото, моето мнение. Няма да се правя на експерт, не съм финансов експерт, не съм и от българите, които се правят, че разбират от всичко. Знам едно. Страшно много хора в България имат кеш пара. Говоря за хора, които имат милиони кеш пара. И тези хора в момента ги тресе страшен страх как ще си обменят парите. Защото те трябва да докажат откъде ги имат тези пари. А те не могат да докажат откъде ги имат тези пари. Защото не може да отидеш в Change Bureau или да дадеш на 20 човека да отидат да ти обменят в Change Bureau пари. Трябва да отидеш в банка. И трябва тази банка, съответно с определена сума пари, примерно над 5000, 10 000, да докажеш откъде ги имаш. А те няма как да докажат откъде ги имат тези пари. Съответно, същите тези хора, в момента милионерите в кеш, плащат на организации да правят протести. Протести, които вчера стигнаха до ексцесии, които не трябва да се случват срещу хора, които също са част от народа. Говоря за полицаите. Полицай е там да си върши работата. Неговата работа е да следи за спазването на реда. Ако не спазваш реда, трябва да бъдеш арестуван. Без значение за какво си там. Логика. Това е. Дали ми харесва, че полицаите не са с народа? Не ми харесва. Но работата им е да спазваш, да следят за спазването на реда. Това е. Относно дали левът или еврото е по-добрият вариант, аз като човек, който е живял в чужбина, смятам, че доста по-лесно ще бъде, ако всичко е в евро. Но като българин, който вече е в България, който вижда настроенията на хората, ще бъде страшно трудно, ако еврото влезе в България. Ще има страшно много измами, възрастните хора ще бъдат мамени на лягане и на ставане, съответно ще бъде спряно изцяло плащането кеш, всичко ще минава през банки, за да може да се обменят възможно най-бързо парите и ще стане пълен мармалат. Най-вероятно цените също ще се дигнат, но пак казвам, аз не съм експерт. Аз гледам през моята гледна точка и моята гледна точка е, че ако иска България да се развива и да бъде икономически конкурентоспособна на другите европейски държави, трябва да сме в еврото. Дали ни харесва или не, това е варианта. Ако искаме България да се развива, тя с левът и извън еврозоната ще бъде доста по-трудно. Не казвам, че е невъзможно, но ще бъде доста по-трудно.